И здравейте, цескари! Аз съм си малък от ЦСКАР и фен съм на ЦСКА от малък. Сега ще пусна една песен на ЦСКА и нека на събота да бием Левски с разлика, защото аз съм си фен на ЦСКА и ЦСКА за винаги. Ще покажа нещо на ЦСКА и пускаме песента. Може да видите, хора, пише сърца червени, сърца милиони на шампиони, само ЦСКА. Гледайте. Този отбор, аз от дете съм ЦСКАрен и го обичам много. Така, пускаме песента на ЦСКА.